началото. Ние в началото на мен беше много трудно. Наистина изобщо не се разбирахме. Тъй като на Алекс артикулацията е по-затруднена и почти не се чува глас, аз наистина много трудно го разбирах. Но постепенно с повече упражнения започнах да посещавам курсове по жестов език и видях, че всъщност това е супер интересен език и начин на комуникация. И успях да започна да го разбирам и да комуникирам по-лесно с него, което всъщност наистина е много важно. Да, определено съм съгласна. И аз началото имах някакъв момент, който трябваше да се отпусна и в момент, който ми каза, аз съм Сашо и си казах, не било страшно, почнах да си комуникираме. Свободно, дори без абсолютно никакво притеснение. Аз имам така една история, която много често обичам да споделям на приятели. Една жестова преводачка ми каза, много интересен случай с Сашо и Йоана. Тя не знае, знае много малко жестов, той много трудно чете бусни, но те двамата нямат никакъв проблем в комуникацията. Добре,